Гина Събева Колева. И сте родена в селото? Родена съм в това село, 41-а година, тук детството ми мина. След това, разбира се, в тогавато Бухен средно училище, средно педагогическо. И това е. После като се пенсионирах 97-а година, се върнах пак в бащиния дом. А зимата? Зимата? Помните ли други зими? Помните, какви зими помните? Да. Какви зими? Помня други зими. Там в другия двор имаше една по-малка къща. Тя мисля, че се срути сега. И всичко се догоре засипва от сняг, баща ми и други хора от съседите. Така чистиха снега, за да могат животните да слязат до чешмата. Тогава нямаше водопровод, имаше повече животни. И един тунел, през който, не точно тунел, но приблизително, през който минаваха животните, за да слязат до чешмата. И имаше такива големи зими. И по-големи от тази, предполагам? По-големи от тази, но вижте, не мога да кажа, че е бедствие. Това е януари. Няма какво да очакваме слънце. Даже малко закъсня този сняг. Е, верно е, че е бедствие, защото и вятър духа, и студено, но е съвсем естествено. Притеснява ли нещо? Живеете си спокойно? Съвсем спокойно. Аз живея сама. Децата ми са в Добрич и идват при мен. И даже днес съм забранила на сина ми да тръгва в такова време. Казах му, че съм добре и няма смисъл да идва. Много хора възрастни останаха ли тук в село? Ами, останаха, но не толкова много. Постепенно възрастните хора си отиват от този свят. Има млади, но не толкова много. Дърва. Как се отоплявате? Как се греете? С дърва. С дърва. Дърва. Печка на дърва. За мен това е хубав ден, защото е съвсем естествено януари да има сняг. А не да бъде сухо, слънце да грее. Изненада ли ви зимата? Това изненада, зима ли? Наистина, че ни изненада, но... Не очаквах. Да кажа. Нека да има, защото миналата зима видяхме какво има. Нито житото стана, нито царевицата стана. Нека да има зима, защото да стане хляба. Пшеницата сега са затопли, ще са малко тъй. Ще доди на себе си, деца казва. То е, какво мога да ви кажа? Как си живеете в такива дни? Как си прекарвате дните? Край печката. Ние, дядото записано за патронажа, носят ни храна. И аз записах моето дядото, там слабичко стои. Отивам да го видя по някой път. И... Да разменим две думи. Да кажа спокойни нещо, сте? Да му заповядвам да нахрани кокошките, зайците и тъй. И тъй минава ден след ден. Час след час и този. Та сапунка, у нас сапунка, има хубави филми, турски. Хората сега се оплашат от такива зими. Тази зима вас плаша ли? Хора тук, не остане по принцип. Хора, моите момиче. Има, веднъж пътувах с кмета и казвам, колко човек? 100 човека каза, има, няма с тъй дето. Рядко прииждат. Прииждат повече през лятото, че си имат градинки, нали. А пък зимата всеки си ушетал градината, насял се и чесъна, насял се като трябва. Тази зима вас плаши ли ви? Или сте виждали много по-големи? Ами да, по-големи зими сме виждали. Тъс не ни плаши толкова. Казва, 2 дена ще има сняг, после пак ще са... То е добре. Добре дошло. Добре. И дърва като има, няма страшно. И вино като има? Има, винци има, ракийца, всичко. Туршийки. Важното е, че ни валяха такива дъждове да не завлекат както другите хора. Горките, замина им земнената, замина им всичкото, останаха голи. И най-вече да внимаваме да не направим пожари, да не изгорят къщите, защото лошо.